Здравейте! На 11 ноември, в сряда, се радвам, че ви намирам пред екраните на Муви ТВ. Вие сте с информационния блок Бъдете здрави! Днес ще поговорим малко повече за промяната и по-точно за положителната промяна. Кога според вас е най-подходящото време да направите промяна в живота си? Ще ви кажем, отговорът е много прост. Веднага. Това е единственото най-подходящо време за каквато и да е промяна и за каквато и да е стъпка във вашия живот. Сега набързо ще ви предложа и няколко прости стъпки как да направите това. Започнете да прекарвате повече време с правилните хора. Това са хората, които ви даряват радост, които ви обичат и ценят, които ви насърчават да растете по здравословен начин и по вълнуващ начин. Те са тези, които ви карат да се чувствате по-живи и ви приемат точно такива, каквито сте – безусловно и безрезервно. Вашите приятели, бъдете по-често с тях и се отдалечавайте от тези, които ви носят повече негативни усещания. Решете дълго отлаганите проблеми. Те самите не ви променят, но начинът по който реагирате на тях определено ви променя. Проблемите няма да изчезнат, ако не се предприемат някакви действия. Направете всичко, на което сте способни. Дайте най-доброто от себе си, за да ги решите и няма да съжалявате. Уверявам ви. Бъдете честни със себе си. Винаги и за всичко. Бъдете честни за това, което искате да постигнете и кое искате да станете в бъдеще. Бъдете честни със себе си и с другите. Винаги. Защото вие сте единственият човек, на когото можете да разчитате на 100%. Започнете да бъдете себе си и да се гордеете с това. Да се опитваш да бъдеш някой друг си чиста загуба на време с извинения. Просто бъдете себе си и се надявайте, че хората ще ви харесват такива, каквито сте. Започнете да живеете с настоящето. Сегашният момент е чудо, както и самият живот. Точно сега животът се случва. Спрете да се вторачвате в бъдещето или пък да живеете с спомените от миналото. Просто живейте сега. Започнете да оценявате грешките си и уроците, които можете да научите от тях. Грешките са нещо съвсем нормално. Те са най-големият трамплин за напредък. Поемайте рискове, препъвайте се, понякога ще падате, но след това се изправете и просто опитайте отново. Ценете собствения си опит и уроците, които научавате от него. Бъдете по-учтиви с самите себе си. Начинът, по който се отнасяте към себе си, отразява стандарта за отношение на другите към вас. Трябва да се обичаме такива, каквито сме. Тогава и другите ще ни обичат. Започнете сами да създавате щастието си. Ако чакате някой друг да ви направи щастливи, много грешите. Усмихнете се и изберете просто щастието. Бъдете промяната, която искате да бъдете в света. Една много известна и определено незабравена фраза. И накрая. Дайте шанс на мечтите си. И нека промяната започне не кога да е, а сега, веднага. Когато креативността, стремежът към съвършенство, желанието нещата да се случат по най-добрия възможен начин, стъпят върху непоклатимите основи на традиция, мъдрост и опит, тогава се постига обществено признание и лична удовлетвореност. Медицински университет, професор доктор Параскев Стоянов, Варна. Символ на престиж, качество и бъдеще. Мултинационално академично семейство на студенти от над 40 страни от всички краища на света. Медицински университет, професор доктор Параскев Стоянов, Варна, е едно от най-реномираните висши учебни заведения в България. Предоставя на своите възпитаници качествено обучение, стаж в акредитирани здравни заведения, а дипломите с емблемата и името му отварят широко вратите за младите лекари в целия свят. Thank you.
Здравейте отново! Вие сте с информационния блок на Муви ТВ, бъдете здрави! Аз съм Виктория Живкова и ще продължавам да ви затрупвам с интересни и разнообразни теми от начина ни на живот, света на здравето и също студентския живот. Продължаваме с прогнозата за времето, която предполагам ще бъде оптимистична, съдейки по последните топли есенни дни. Времето ще се задържи по-топло от обичайното. Минималните температури сутринта ще са между 10 и 15 градуса. Ще остане ветровито, с умерен, на моменти и силен западен вятър, който ще отслабне едва при вечер. Времето през деня ще е предимно слънчево с увеличение на облачността. Максималните температури ще са между 20 и 25 градуса. Атмосферното налягане ще се задържи по-високо от средното. И над планините ще е предимно слънчево, с времени увеличение на облачността. По билата ще продължи да духа силен, на моменти и бурен, северо-западен вятър с тенденция на отслабване едва късно през деня. Ще се затопли с 3-4 градуса, като дневната температура на 1200 метра ще е около 15 градуса, на 2000 около 8. Почти през целия ден по Черноморието ще духа умерен и засилен западен вятър. Облачността ще е променлива с тенденция на намаляване. Температурите през деня ще достигнат 20-22 градуса. Температурата на морската вода е 12-14, вълнение на морето 1-2 бала. Четвъртък и петък времето ще бъде слънчево. Вятърът ще е слаб от северо-запад. Температурите ще бъдат между 10 и 19 градуса, като през втория ден постепенно ще започнат да падат. В събота ще има променлива облачност. Вятърът ще е слаб от юго-запад. Температурите ще бъдат в интервала 9-17 градуса. Позитронно-емисионната томография е сравнително нов образен метод, като във варианта PET-CT, който е наличен и в болница Света Марина, е достъпен за клинично приложение от 2001 година. Апарата, с който разполагаме, е инсталиран от 2009 година и е първия в страната. И на практика апарата и екипа с най-голям клиничен опит в България. До момента са изследвани около 11 000 пациенти. Приложението на техниката е почти изцяло в областта на онкологията. Най-масовото приложение е при пациенти с лимфоми, с болест на Ходжкин и с неходжкинови лимфоми, като се прилага начално стадиране, оценка на терапевтичния отговор, потвърждаване на ремисия. Във всеки един етап от цялостния менеджмент на пациента. Широко е приложението при белодробен карцином, при колоректален рак и, разбира се, при голям брой други онкологични диагнози, където обаче индикациите са доста специфични и касаят конкретна клинична ситуация. Апаратът намира широко приложение и в неврологията, като акцентът е върху диференциална диагноза на деменции, предоперативна оценка при пациенти с епилепсия и при пациенти с двигателни нарушения. За извършването на позитронно-емисионната томография са необходими радиоактивни изотопи и радиофармацевтици. От 2013 година към отделението функционира единственият в страната циклотронен комплекс за производство на радиофармацевтици.
66 абсолвенти от Медицински колеж към Медицински университет Варна получиха в края на миналата седмица своите дипломи на тържествена церемония в зала 1 на фестивален и конгресен център. С отличен успех се дипломираха 41 абсолвенти, като първенец на випуск 2015 е Христо Христов, от специалност рехабилитатор, който завърши обучението си с отличен 6.00. Вчера ви разказахме как протече тържествената церемония, а сега вижте и чуйте какво споделиха пред нашата камера развълнуваните абсолвенти. Интервютата с тях направи колегата Маги Близнакова. Стоящите пред вас абсолвенти от випуск 2015 отговарят на всички изисквания на закона за висшето образование за придобиване на образователно-квалификационна степен с професионален бакалавър по специалностите както следва: медицински лаборант, рентгенов лаборант, медицински козметик, зоботехник, помощник фармацевт, рехабилитатор и инспектор обществено здраве. Уважаеми дами и господа, правомощията, дадени на законите на Република България. В качеството ми на ректор на Медицинския университет Варна обявявам абсолвентите от випуск 2015 на Медицинския колеж Варна за правоспособни специалисти с висше образование. Честито! Честито дипломиране! Как се чувствате? Страхотно, благодаря ви. Просто това е супер голямо вълнение, наистина. Много беше приятно. Благодарим на всички преподаватели. Трите години минаха толкова бързо. Въобще не ги усетихме. Много забавно, много неща научихме. Какво? Сме доволни и искам да кажа на повечето студенти да не се предават, да вярват в мечтите си и винаги да следват целите си, защото те се сбъдват. Наистина. Това е чудесно послание. Какво ви очаква вас напред? Работа, давайте, магистратура, развитие в професионален пари, план. Работа. Пожелавам ви го. Честито, как се чувстваш? Благодаря, добре. Какво ти предстои, какво очакваш? За сега ще продължавам с образованието, може би след година. Мисля, че пак ще съм възпитаник на този прекрасен университет. И дай Боже да сме колеги един ден. Успех. Личи ти, че много се вълнуваш. Какво е като цяло чувството, емоцията от това? С една дума ще ви го кажа, прекрасно е. Много съм щастлива, горда съм и това беше една първа, но доста важна стъпка към постигане на нашите цели. Щастлива съм, искам да пожелая колегите да следваме мечтите си, да работим с удоволствие и отговорност. Какво те очаква за напред? Какви стъпки те очакват? Ами, предполагам, няма да бъде лесно, но само хубави неща очаквам за напред. Пожелавам ти го. Каква е емоцията от промоцията? Емоцията е неописуемо чудесно добра. Честито, как се чувстваш? Ами, страхотно. Какво ти предстои? Работа. Пожелавам ти го. Каква е емоцията от промоцията? Ами, страхотно. Чувствам се удовлетворен от всичко това, което си направил през изминалите години и получаваш заслуженото нещо за това. Какво пожелаваш на колегите, които им предстои този невероятен ден? Ами, пожелавам и упоритост и да не се предават. Емоцията е много голяма и удовлетворението от постигнатите резултати. Какво пожелаваш на колегите, на които им предстои този ден? Ами да полагат много усилия, защото това, което ги очаква, си заслужава и трябва да бъдат най-добрите. Така е. А теб какво те очаква, на какво се надяваш?
Ами, значи аз вече успях да се реализирам, успях да намеря работа преди да получа своята диплома и разбира се, само нагоре и още по-голямо развитие в бъдеще. Шапки във въздуха! Работна среща за трансформиране на образованието и обучението на работещите в здравеопазването в подкрепа на стратегия Здраве 2020 стартира в началото на тази седмица във Варна. Организатори са регионалният офис на Световната здравна организация в Европа, както и здравната мрежа на страните от Югоизточна Европа и Медицински университет Варна. Основната цел на срещата е да се продължат дискусиите и дейностите на регионалния офис на Световната здравна организация в Европа по трансформирането на образованието и обучението. В рамките на форума се дискутираха възможностите за увеличение на техническия капацитет на страните членки на здравната мрежа, на страните от Югоизточна Европа и обединение на усилията им в подкрепа на устойчиво развитие на работната сила в региона. В работните екипи са включени и експерти от Световната здравна организация, Националния център по обществено здраве и анализи, Министерството на здравеопазването и Министерството на образованието, както и представители от регионалните звена на здравната мрежа на страните от Югоизточна Европа в България, Албания, Молдова, Хърватия и Босна и Херцеговина. В медицинските университети в София, Пловдив и Варна. Вижте повече в следващото видео.
Световната здравна организация провежда работна среща за трансформиране на образованието в подкрепа на стратегия Здраве 2020 съвместно с Здравна мрежа за Югоизточна Европа и Медицински университет Варна на 9 и 10 ноември в хотел Графити. Тази среща е продължение на консултативната среща, проведена в Копенхаген през декември 2013 година. Стратегия Здраве 2020 се фокусира върху здравното неравенство и устойчивостта на здравните грижи, която е постижима чрез ефективно планиране и трансформиращо образование на медицинските кадри. Участници в срещата са партньори от Молдова, Босна и Херцеговина, Албания, Хърватска и медицинските институции у нас. В рамките на форума се провеждат дискусии и уъркшопи по актуални регионални и международни проблеми на здравните системи с цел развиване на ефективни стратегии. Презентации пред участниците изнесоха професор Джанет Грант, директор на Сен Медик, Великобритания, професор Джеймс Бъкън, консултант на регионалния офис на СЗО за Европа, професор Мария Кордина от Департамента по клинична фармакология на Медицинския факултет в университета в Малта, както и доктор Галина Перфилиева, програмен менеджер на човешки ресурси за здравеопазване. Срещата бе открита от професор Тодорка Костадинова, заместник ректор Международно сътрудничество, акредитация и качество към Медицинския университет Варна. Доктор Перфилиева, there are a lot of challenges in front of Доктор Перфилиева, здравните системи са изправени пред множество предизвикателства. Миграция на хора, съответно поява на нови за Европа заболявания, миграция на медицински специалисти и още други. Има ли ефективен подход към тези проблеми? Няма едно решение за всички изброени проблеми. Зависи от къде ще започнем, но трябва да сме фокусирани върху устойчивостта. Знаете, че през септември секретарят на Евросъюза прие новият пакет целящ устойчивост на здравето и благоденствието. Смятам, че Здраве 2020 ясно заявява какви са очакванията. По-добро здраве, благоденствие, намаляване пропастта между здравния статус на хората и предлаганите здравни услуги. Изброените проблеми допринасят за разрастване на предизвикателството. Разбира се, живеем във време на глобализация, на економическо предизвикателство, време на мобилност и миграция на хора. Защото хората търсят по-добри условия и здравните специалисти са също хора, които се стремят към по-добър живот и естествено се интересуват да инвестират в по-добро здраве. Така че с какво да започна? Това е решение, което се взима от Световната здравна организация, не от секретариата, а от годишните големи събрания, на които се решават основни теми и какви да са подходите и решенията. Аз работя по темата за човешките ресурси и в тази област има множество предизвикателства. Знаете, че здравната система не може да съществува без човешки ресурси на здравните кадри. И пак е доста сложно. Не става дума просто за числа, а за географско разпределение, за композиране на здравните кадри, за качеството им, за регулацията, т.е. за голям набор от решения. Много се радвам, че България и Медицинският университет във Варна станаха домакини на това събитие, защото това е една от многото добри инициативи в Европа и региона. Във Варна професор Костадинова и екипът ти, както и останалите участници от България, са силно обвързани. Те работят по Joint Action и заедно с Световната здравна организация. Аз наистина оценявам този партньор и сътрудник. Вероятно, в близко бъдеще ще поканим Медицинският университет от Варна да бъде център за сътрудничество на Световната здравна организация за обучение на здравни специалисти. Тези центрове допринасят с техническа експертиза и познания за програмата на СЗО с достоверност, с технически капацитет, съзнанията им за планиране на политики и много-много други неща. Има ли голям дисбаланс между здравното образование и реализацията на здравните специалисти в границите на Европа? Разбира се, зависи от държавата. Две скорошни изследвания показват, че има разминаване. Това разминаване е признато още отдавна. Разминаването между здравното образование и нуждите на здравната система. Образователната система е доста консервативна, не е гъвкава и както се вижда, здравните нужди се променят много бързо. И системата би трябвало да подготвя кадри, които да отговарят на променящите се нужди, а те са много. Състаряване на населението, хронични заболявания, неизлечими смъртоносни заболявания и както и по време на дискусията стана ясно, трансформиращото обучение се отнася не само за количеството, но и за качеството на здравните кадри, за релевантността на професионалните
професионалните им компетенции в отговор на нуждите на страната. Двете проучвания, които споменах преди, показват, че самооценката на здравните специалисти показва висок процент от здравни специалисти и лекари, и медицински сестри, и джипите и специалисти, че в хода на изпълнение на професионалните си задължения казват, че усещат липса на модерно техническо познание и компетенции, но в същото време самооценката сочи, че някои здравни специалисти са по-добре обучени, т.е. могат да се справят по-добре в работата си, за да допринесат за подобряване на здравния статус. Така че всичко се балансира. И естествено задачата е да се намери баланса, за да може да се подготвят и поддържат в продължение на реализацията им, за да отговарят на изискванията на документите, но и на практиката. Не е лесно, защото много от членовете са регулирани от различни системи, но смятам, че е изключително важно, че проблемът беше признат от правителствата и затова и проблемът е дискутиран по време на събранието на СЗО няколко пъти и няколко резолюции бяха приети през последните години. А следващата е исторически погледнато много важна, защото събранието на СЗО през 2016 година ще приеме нова глобална стратегия за здравната работна сила до 2030 година. Обхваща се доста дълъг период от време. Тази стратегия, която вече се обсъжда и се консултира технически, трябва да получи добри механизми за прилагане. И разбира се, образованието е една от новите ключови области. И ако работим заедно с студентски организации, а не само с професионалисти, то е с цел да създадем познание и консенсус, за да сме по-добре подготвени за здравните проблеми и здравните нужди на населението. Problems and health needs of our populations. Европейска здравноосигурителна карта. Българските граждани, които са с непрекъснати здравноосигурителни права съгласно българското законодателство, могат да ползват при необходимост медицинска помощ в държавите от Европейската общност, Европейския съюз, Европейското икономическо пространство и Конфедерация Швейцария. Медицинска помощ в тези държави за сметка на Националната здравноосигурителна каса може да бъде получена от чужди лечебни заведения или лекари само след предоставяне на валиден удостоверителен документ за наличие на непрекъснати права в България. Здравноосигурителна вноска. Размерът на здравната вноска е 8%. Тя се поделя между работодател и работник в отношение 60:40. Вноската се поема от държавата за деца, пенсионери, социално слаби и други групи хора, посочени в член 40, алинея 3 от Закона за здравното осигуряване. Когато задължението за внасяне на осигурителни вноски е на работодателя или на друго лице, невнасянето им не лишава човек от правото да ползва услугите по линия на здравната каса. Здравноосигурителната вноска на самоосигуряващите се лица е изцяло за тяхна сметка и е в размер на 8%. Когато лицата започнат да се осигуряват сами, трябва да подадат декларация за това. Здравноосигурителните права на самоосигуряващите се лица се прекъсват, когато те не са внесли повече от 3-месечни вноски за период от 36 месеца. В такъв случай те са длъжни да заплащат оказаната им медицинска помощ. Човек може да загуби осигурителните си права за един месец, ако не се е явил на годишния профилактичен преглед, който е регламентиран в националният рамков договор. Това е информационният блок на Move TV и бъдете здрави! Аз съм Виктория, както вече разбрахте, и съм особено радостна да ви анонсирам нещо, което ще се случи след по-малко от месец. На 8 декември, празникът на студентите, който всички очакваме с нетърпение, ще има безплатни забавления за студентите от Варна. Жестът е от страна на дирекция Образование и младежки дейности към Община Варна и студентските съвети на висшите учебни заведения. Всеки, който иска да се възползва от това, ще може да гледа постановката «Ревизор» по Гогол в Драматичния театър Стоян Бачваров. Кинопрожекция в кино «Арена» в Мол Варна на филма «Мостът на шпионите» с режисьор Стивън Спилбърг. Сред безплатните екстри за празника ще са и обиколка в ретро-музея и посещение на Делфинариума. Бонусите важат през целия ден на 8 декември и ще могат да се използват срещу представяне на студентска книжка.
Осигурени са и още възможности. Безплатни посещения в Регионалния исторически музей, Военноморския музей, Владислав Варненчик и Националната астрономическа обсерватория Николай Коперник. Свободен достъп ще бъде осигурен и до базите на общинските спортни комплекси в жилищен комплекс Младост и в Морската градина, както и в ледената парзалка в конната база във Виница, плувен комплекс Приморски и басейн Делфини. Така че, колеги, ако сте си във Варна на 8 декември, имате време да си помислите, кое от всички тези предложения искате да грабнете. Ако сте здравно осигурен и искате да се възползвате от лечение при зъболекар, заплащано от Националната здравноосигурителна каса, е необходимо да се обърнете към стоматолог, който има подписан договор с касата за съответната календарна година. Договорите, които имат зъболекарите, са срочни. Заболяванията или така наречените дейности, които Здравната каса покрива за 2015 година, са разделени в две групи в зависимост от пола и годините. В рамките на една календарна година всеки пациент може да се възползва от един преглед при стоматолог и до две от последните изброени горе лечебни дейности. За бремени броят на прегледите при зъболекар са общо два. Услугите, заплащани от Националната здравноосигурителна каса, от които могат да се възползват децата, са в по-разширен обем спрямо тези на възрастните пациенти. Трансплантации. Трансплантацията е едно от най-големите чудеса на съвременната медицина. Тя представлява сложна операция, при която на един болен човек се присажда ново сърце, бъбрек или дори тъкани и клетки. Това позволява на стотици хора с много тежки заболявания да продължат живота си напред. За тях единственият шанс за лечение е получаването на нов орган, тъкан или клетка, тъй като техните са прекалено увредени. Единствената операция на света, която позволява това да стане възможно, е трансплантацията. Видове трансплантации. Органната трансплантация може да бъде на сърце, черен дроб, бял дроб, бъбрек, панкреас и черва. За сега в България се присаждат само сърце, черен дроб и бъбреци. При останалите видове трансплантации пациентите трябва да кандидатстват за лечение в чужбина, а Министерството на здравеопазването покрива разходите. Тъканната трансплантация представлява присаждане на тъкани. Тя се използва за операции, при които е нужно имплантирането на кожа, кости, хрущяли и други. В България има държавна тъканна банка в Пирогов, която задоволява нуждите на цялата страна. Клетъчната трансплантация представлява присаждане на клетки. Най-често те са хомопоетични стволови клетки. Те се използват при лечение на сериозни онкохематологични заболявания. Къде се извършват трансплантации в България? Болниците, в които могат да се извършват трансплантации на органи, са 6. Те са Университетската болница Лозенец, Александровска болница, Света Екатерина, Военно-медицинска академия и Пирогов в София и Университетската болница за активно лечение Света Марина във Варна. Клетъчни трансплантации се правят и в Националният хематологичен център София. По закон, разходите за всички дейности, свързани с извършването на трансплантацията и последващото приемане на медикаменти, се поемат от държавата за всеки здравноосигурен български гражданин. Хомеопатията лекува не само тялото, но и душата. Това заяви в първата част на интервюто си за Movie TV доктор Петър Загорчев, председател на Етичната комисия към Българския лекарски съюз и преподавател към Европейската школа по хомеопатия. Хомеопатичното и конвенционалното лечение не бива да си противоречат, а напротив, те трябва да вървят ръка за ръка. Това бе категоричен специалистът. Чуйте сега и втората част от интервюто с доктор Загорчев на колегата Силвия Николова. Хомеопатията алтернатива ли е на конвенционалната практика или противостои на нея? Не, може би това е най-голямата грешка сред колегите, които не познават хомеопатичният метод.
приемайки като някаква алтернатива. И за съжаление, позиция на нелекари, които практикуват хомеопати. За съжаление, в годините след 1920 година, когато нейното преподаване в университетите спира, когато приложението в болниците значително се редуцира, дори забранява в редица държави, хомеопатия се практикува от нелекари и тя, за съжаление, така наречената класическа хомеопатия, много често се противопоставя на част от хомеопатия, от конвенционалният лечебен метод. Дори в някои случаи на ваксино лечение, ако щете на лечение на заболявания като епилепсия, шизофрения, рак, където хомеопатията има ограничени възможности, а конвенционалната медицина е в своята сила. Затова в никакъв случай тя не трябва да се приема като алтернатива. Сега, има наистина ситуации, в която тя може да бъде алтернатива. Например, лечението на вирусните заболявания. Ние нямаме противовирусно средство за баналните вирусни инфекции, които обаче, от които страдат една огромна част от детския контингент. Естествено, в тези случаи опитът да лекуваме с антибиотици всяко едно дете, да лекуваме с мощни антипиретични средства, една температура под 38 градуса, дори от гледна точка на конвенционалната медицина е некоректен и неправилен. Ето в тези случаи хомеопатията обаче има точни възможности за въздействие, защото тя не повлиява върху съответният болестен причинител, който ние не сме открили, например, при вирусните заболявания, а влияе върху реактивните възможности на организма. Т.е. подава медикаментът информация, образно казано, на организма, как да се справи с тази ситуация болестна, в която е изпаднал. И затова хомеопатията е предпочитана като алтернативен метод, например, при вирусните заболявания, при сезонните хреми, настинки, кашлици, причинени основно от вируси без бактериална инфекция, при малки деца, в детските колективи, в ученическата възраст, а пък въобщете даже и при възрастни пациенти. И самият аз като лекар-интензивист, в случаите, когато не сме могли да се справим с конвенционалните средства, дори в сравнително тежка патология, както например при пациентите с свински грип, които, за съжаление, в млада възраст се бяха поразявани изключително тежко, ние коректно отчетахме и интензивисти лекари, и пулмолози, че, за съжаление, пред така нареченият синдром на алвеоларно запълване при свинския грип сме безпомощни. Защото се касае за една интерлевкинова буря, при която изгаря алвеоларният епител. Там нито антибиотици, нито кортикостероиди, нито каквито и да е други средства могат да спрат тази буря. Оказва се, че своевременното включване на точно подбрани хомеопатични медикаменти може да урегулира начинът, и аз имах наистина, например, медицински персонал, които са тотално алергични към всички антибиотици и към безкрайно много медикаменти. За тях, наистина, хомеопатията беше алтернатива и, между другото, това бяха две пациентки, които се стабилизираха значително по-добре от пациентите, които се опитахме да лекуваме с масивни антибиотици. Хомеопатията е алтернатива и при някои психосоматични заболявания, където имаме първоначалният старт на органичното заболяване, за съжаление, е промяна в психоемоционалната сфера на пациента. Една скръп от загуба на близък човек. Няма създадена таблетка за човешката болка и за човешката скръп. Но има хомеопатични медикаменти, които могат да изгладят острите ръбове на психотравмата, на стреса. Да изведат пациента от тази ситуация и едно соматичното страдание на практика постепенно да изчезне. С една голяма част от случаите обаче хомеопатията се явява комплементарен метод към конвенционалният в различна степен и няма никаква, нито е ерес, нито противоречие, нито противоречие на принципите на хомеопатичният подход при едновременното приложение на конвенционално и неконвенционално, неконвенционален метод на лечение, какъвто е хомеопатията по закона за здравето. На практика, истинският лекар, който владее и двата метода, може да прецени кога какъв медикамент ще използва. И често пъти в своята практика аз постъпвам по същия начин. Идват пациенти с дете с пристъп от бронхиална астма. Казвам на майката, съжалявам, ние ще подходим в момента конвенционално. Ако трябва, ще лекуваме инфекцията, ако трябва, ще подадем бронходилататор, ако трябва, ще... Но
ще включим и хомеопатично лечение, да речеме срещу вирусният причинител и по начин, по който боледува детето. И постепенно с озвучава на симптомите, когато започне периодът на ремисия, постепенно конвенционалните средства ще намалеят, ще се снижат, без обаче да противоречим на приетите консенсуси и протоколи за лечение на определени заболявания, каквито имаме за бронхиална астма, за хронична уртикария, ако щете, и така нататък. И в немалка част от случаите тя може да бъде и използвана като палиативно средство, там където, за съжаление, са изчерпани възможностите на конвенционалната медицина, етрогенните увреждания са много големи, а страданието на пациента, за съжаление, продължава. Например, в онкологията, където често пъти вече мощните аналгетици, за съжаление, водят до сериозни увреди върху психиката, върху здравето, а болката е жестока, страданието не малко. Хомеопатията като палиативен метод е не лоша в тези случаи. Имаме и доста пациенти, както и във Франция. При много пациенти тя не може да лекува рак и да бъде алтернатива. Но може да бъде едно прекрасно комплементарно средство, с което да потиснем част от страничните ефекти, които се развиват в хода на това лечение, да снижиме страхът, да снижиме психоемоционалният стрес, да намалиме прагът, да повишиме прага на болево усещане, да подобриме качеството на живот на пациента. А в терминалните фази можем да бъдем наистина и алтернатива тогава, когато пациентът все пак трябва да получи облекчение, състрадание, помощ. И това е немалко, защото всеки има право както на достоен живот, така и на достойна смърт. Бурното развитие на съвременните лечебно-диагностични методи ще ограничи ли според вас хомеопатията като лечебен метод? Не, тук директно мога да кажа направо, веднага не. Хомеопатията се е развила като лечебен метод преди 200 години на практика, тогава, когато възможността на конвенционалната медицина са били нищожни. Не сме познавали микробите като причинител на голяма част от микробните заболявания. Не сме познавали анестетиците за антибиотици, за антипиретици, за дезинфектанти. Не е ставало въобще и дума, и те не са били в практиката на тогавашните лекари. Хомеопатията се създава като един нов подход с минимална вреда върху пациента. И на практика тя започва да отзвучава, да намаля своето приложение тогава, когато започва и бурното навлизане на химизацията и на химията в медицината. С създаването на първите антипиретици, на първите сулфонамиди 1920 година, когато започва бързото навлизане на тези препарати в медицинската практика, когато се посеща един друг подход на възможности на конвенционалната медицина. Сега къде от до известна степен търговски интереси, къде от факта, че редица структури и фондации, които са стимулирали и заплащали или поддържали хомеопатията, виждат, че печалбата, парите ще постъпят от други места. И това може би е причината да има един отлив от хомеопатията, даже ако трябва да бъдем обективни, една некоректна забрана на нейното приложение. За щастие на хората, още през 60-те години на миналия век, аз тогава вече бях студент, се обърна внимание първо на етрогенните увреждания, а може би ударът в талидомитът и така наречената чините талидомидни деца, които бяха на брой над 30 000, с тежки увреждания на крайниците, от един на пръв поглед невинен препарат за успокояване през бременността, отвори очите и на лекари, и на общество към необходимостта от една по-безредна медицина. И може би точно под натискът на общественото мнение започна отново подходът и развитието на хомеопатията. И факт е обаче, че колкото по-бурно се развива съвременната медицина, толкова по-добре и бързо се развива и хомеопатията, защото на база конвенционална медицина ние успяваме да докажем възможностите на хомеопатичният метод. Като пример ще ви кажа, че с възможностите да се изследва, например, инвитро, не цитолитичната дегранулация на мастоцитите, се доказва, че хомеопатичните препарати в много висок процент
може би два пъти над ефектът на плацебо, потискат в разреждане, в хомеопатично разреждане точно тази нецитолитична дегранулация на мастоцитите. И на база на тях сме създали, използваме хомеопатични медикаменти за лечение на алергични заболявания. На база на един модерен метод като фотолуминесценцията се доказа ефектът на медикаменти като ферумфосфорикум върху възпалителните процеси и тяхното благоприятно развитие. А приложението на съвременната, как методите, които използва съвременната медицина като медицина на доказателствата, се прилагат и в метаанализи за проучване ефектът на хомеопатичните лекарства и изключително сериозни медицински списания като Lancet, British Medical Journal, публикуват ежегодно статии, които доказват качествено възможността на хомеопатичния метод. А от друга страна, развитието на медицинската практика доказва и ефектът на редица хомеопатични медикаменти, доказвайки наличието на биологично активни вещества в тинктурата майка, които досега не са ни били известни. Бурното развитие на съвременната медицина, за съжаление, поставя пациента често пъти зад екрана на ехографа в томоядрено-магнитният резонанс, в томографа, но постави екран между лекарят, който го лекува, и пациентът. Бурната компютризация и изискванията на административните структури в здравеопазването, за съжаление, също не отдалечиха от там. А пациентът иска своите нитри, своите 15 минути. Така че, може би, така ако трябва да завърша вашия въпрос, колкото по-бурно се развива медицината, толкова по-голяма нужда е от хомеопатията с нейната холистика, с нейните възможности, с нейната нежност, да наречем, към пациента. Във вашата завидна практика, предполагам, че вече сте си направили изводите, кои пациенти преобладават във вашата практика за конвенционално или хомеопатично лечение? И предполагам, имате наблюдение, опитват ли се пациентите сами да избират лечението си? Да. Аз, за съжаление, има слабости в нормативната база на България. Република България по закона за здравето, член 168, в раздел 6 неконвенционални методи, изрично е показано, посочено, че с хомеопатия в България могат да се занимават единствено и само лекари. И лекари по дентална медицина. На практика това първо дава възможност тя да бъде поставена на строго научна основа и като преподаване, и като изучаване, и като приложение. За съжаление, правилата за нейното приложение са малко абсурдни. Например, в нормативната база в момента е посочено, че в един кабинет не може да се упражнява едновременно неконвенционална и конвенционална практика. И забележете абсурдът, аз имам в момента два кабинета с две чакални, защото такова е изискването на закона. Но като лекар съм един и същ и преглеждам в един кабинет. Бещах от Министерството, че този абсурд наистина ще бъде премахнат. Но така или иначе, за съжаление, пациентите трябва да бъдат законово регистрирани по две отделни листи. До известна степен това пък е добре, защото позволява да направим един анализ в края на всеки период, на всяка година. Анализите, поне при мен, са категорични, че обикновено пациентите, броят на пациентите на практика е еднакъв. И може би за конвенционално и неконвенционално лечение, и причината е не в самите пациенти, в техните предпочитания, причината е в лекарят, който стои пред тях. Идват пациенти с симптоми, които биха били удобни за хомеопатично лечение. За съжаление, обаче, практиката ми и опитът на лекар показва, че става въпрос за някакво друго автоимунно, например, страдание, неустановено алергично или друго страдание. И тогава коректно казвам на пациента, че за съжаление ще трябва да си проведеме пълната гама от конвенционални изследвания и да подбереме правилният метод. И обратно, идват пациенти, които смятат, че страдат от тежка, неизлечима болест, защото имат злощастният опит месеци и години да са обикаляли от кабинет в кабинет, от клиника в клиника. След един или няколко разговора, спокойно да обясним, че за съжаление болестта не е толкова страшна и че ще можем да овладеем с конвенционалните методи. Така като че ли са наравно пациентите, още повече непрекъснато едната група прелива в другата група.
Истината е обаче, че като че ли в моята практика, защото съм токсиколог и интензивист, т.е. няма как пациентите за тези заболявания да дойдат в частният кабинет. На шега им казвам понякога, че ако искат, казват, трудно ви намираме доктор. Викам, ако искате да ме намерите, просто трябва да паднете от седмия етаж и те ще ви докарат при мен. Но това е за в болница. Практиката хомеопатичната е за щастие запълнена дни и седмици напред, може би поради малките възможности, които имаме. Все пак аз съм лекар-конвенционалист с ангажирана практика в болницата, независимо от дългия си стаж. Но часовете, които остават за хомеопатична практика, за пациентите за хомеопатично лечение, са достатъчни да поддържат и увереността в мен, че наистина съм полезен, а и фактът, че имам пациенти, които вече повече от 10-15 години посещават кабинета. Сега ме посещават със своите деца, сега ме посещават дори и със своите внуци, са се убедили, че този метод има своята практическа стойност. Разбрахме за неурядиците в нормативната база, които водят до комични ситуации, но какво е отношението на съсловието и медицинските специалисти към лекарите, които практикуват хомеопатия? За щастие в България въпросът е решен в една изключително позитивна насока. Ние сме един, доскоро бяхме един, докато устава на Български лекарски съюз го изискваше, бяхме един от равноправните асоциирани членове на Български лекарски съюз. Както и сега сме просто добре приети от колегите, просто вече уставът ни изисква такова асоциирано членство. Но пък запазихме членството си в Съюза на медицинските специалисти в България. Посрещнати сме изключително добре. И фактът, че на нашите курсове за обучение се записват все повече и повече специалисти и обикновено лекари с много голяма практика, потвърждава едно доброто отношение. Но нас не радва и още нещо. Изключително доброто отношение, което постигнахме от страна на академичните среди, на академичната общност. Мисля, че няма университет, в който да не сме посрещнати добре и с необходимото уважение към този метод. Може би, защото на практика ние успяваме да докажем, че точно знанията, които сме получили в академичното си медицинско образование, са знанията, върху които залягаме, за да можем да дадем и допълнителните знания по хомеопатия. Нямаме категорично противоречие. За съжаление, не бих казал, че така е в цяла Европа. Може би на такъв успех и разбиране се радват в страни като Румъния, в Чехия. Не бих казали същото колегите от Полша, там като че ли се насочиха малко по-остро лекарите конвенционалисти срещу лекарите хомеопати. Добре се асоциират в Испания, в Италия, в Америка. Сравнително по-зле се посрещат в медицинската общност, например като се страни в Швейцария. Анализът обаче на отношението на лекари, на конвенционалните специалисти към лекарите хомеопати и обратно, показва, че към хомеопатията обикновено имат негативно отношение в страни, където тя се практикува от нелекари. Вие сте председател на Българската медицинска хомеопатична организация. Каква е ролята и мястото и за лекарите, практикуващи хомеопатия? Бих казал решаващо и основно. В организацията до момента има обучение, откак е започнал процесът на обучение в България, почти 2000 медицински специалисти, лекари и лекари по дентална медицина, както и фармацевти, което създава една изключително голяма общност, в която се развива този хомеопатичен метод в общата медицинска среда от една страна. Организацията обаче на Българска медицинска хомеопатична организация е съсловна организация на лекарите хомеопати. Тя първо обединява техните интереси, техните усилия и защитава техните интереси тогава, когато към хомеопатията, за съжаление, се проявяват интереси и попълзновения от хора, които не могат да бъдат в тази среда. Законът е категоричен, с хомеопатия се занимават в България само лекари. За съжаление, имаме немалко случаи, когато се правят опити тя да се преподава в немедицински университети, да се практикува от хора без медицинско образование. Не може, само лекарят може да прецени кой метод ще трябва да се използва.
От друга страна, Българска медицинска хомеопатична организация е структура, която има отношение към последващата квалификация на лекарите, обединени в една такава структура на доброволен принцип. Те са обединени и с общи интереси в своята последваща по-нататък квалификация в научните форуми, които организираме ежегодно и които със своята посещаемост над 400-450 човека на ежегодните ни конференции, включая и на първият национален конгрес с международно участие, който направихме, броят на участниците беше над 500 лекари. Над представители на повече от 8 страни от Европа, което говори за авторитетът, който имаме и за мощта на организацията. И най-важното, може би ние доказваме фактът, за което често пъти сме критикувани като съсловие. Много често се чуват думите, че задължителното членство в Българския лекарски съюз е във вреда на лекарите и ако то се отмахне като законово изискване, лекарите ще напуснат лекарския съюз. Едва ли. Всеки истински лекар знае, че трябва да бъде обединен в съсловието по специалност, по принадлежност. И ние сме едно доказателство. Българска медицинска хомеопатична организация, организация на доброволен принцип и независимо от всичко, повече от 1000 човека членуват в нея с активно участие в научните форуми, в научния живот и в организационния живот на тази структура. Вече 15-та година Медицинския университет Варна организира курсове по хомеопатия. Какви са вашите наблюдения над този процес? Ами бих казал само суперлативи, може би съм малко пристрастен. Самият аз съм възпитаник на Медицинския университет Варна. Започнах през далечната 1967 година и завърших 68 година и завърших 1973-4 година випускът в Медицинския университет Варна. Това, което представлявам като лекар и това, което съм като лекар и специалист, е на база точно тези знания, които съм получил и над които съм научен в този университет. И преподаването по хомеопатия тук ме върна в ония години, които са може би най-добрите от живота ми, защото се върнах в същите аудитории, в които започнах своето обучение. Но обучението по хомеопатия в един авторитетен университет като Варна е едно доказателство за широтата на хоризонтът, който се разкрива пред възпитаниците на този университет, защото броя студенти, които посещават курсът по хомеопатия като свободно избираема дисциплина, ръководен от доцент Близнаков, е изключително голям. Интересът много добър. Анкетите, с които завършват студентите, показват изключително добро усвояване на материалът. А възможността пък да преподаваме на колеги в университетите тук, в България, включая в Медицински университет във Варна, показва първо авторитетът на организацията, второ изключително високото чувство на отговорност към болните, към процесът на тяхното лечение, което академичната общност има и разбирането, което имат към нас. Трябва да ви кажа откровенно, че тогава, когато се събираме с колеги от други страни, тази възможност да преподаваме в медицинските университети е нещо, за което завиждат немалка част от колегите от другите страни. Мисля, че можем за предоставената възможност, можем да кажем само суперлативи, но смятам, че и ние с начинът, по който провеждаме курсовете, с академичният дух, който имаме в програмите, които представяме за одобрение пред академичното ръководство, сме доказали, че просто сме достойни възпитаници на този университет. Благодаря ви. Благодаря и аз. Представям ви най-новата придобивка в Университетска болница Света Марина – робот за разтваряне на цитостатици. Той подготвя индивидуализирани точни дози за химиотерапия на онкологично болни пациенти. Роботът е първия в България, а в Европа само няколко болници разполагат с тази модерна система. Той изготвя индивидуалните дози за всеки пациент за много кратко време, като разтварянето на медикаментите се извършва в специални боксове, като възможността за грешка е силно минимизирана, което гарантира абсолютната точност и сигурност на готовия разтвор.
Тази иновация предпазва персонала от вредите при разтварянето на силно токсичните медикаменти. Използвайки тази система, ще бъде възможно да се спестят милиони левове от факта, че остатъчните разтвори в флаконите на много от скъпо струващите медикаменти няма да се изхвърлят както досега, а ще могат да се използват многократно. В онкологичната фармацевтика е от изключителна важност приготвянето на точни и стерилни хемотерапевтични дози за всеки конкретен пациент. Технологията, предложена от робота за разтваряне на цитостатици Апотека Кемо, създава условия за ефективно лечение на пациента и безопасни условия за работа на оператора. Тя претегля активните съставки и разтвори, осигурява безопасност за пациентите с помощта на унифицирана система за безопасност чрез автоматично разпознаване на продукти, автоматична система за претегляне и етикетиране с помощта на баркод с цел постигане на максимална точност. Специалисти от Медицинския университет Варна и Университетската болница Света Марина са редовни гости и лектори на национални и европейски медицински и научни форуми. Под егидата на ректора на университета, професор доктор Красимир Иванов, се проведе Гастрофорум Варна 2015. Специализираната среща се организира от учебно-научния сектор по гастроентерология, хепатология и хранене към катедрата по вътрешни болести на Медицинския университет Варна. Уважаеми колеги, един бърз преглед на класиката и някои новости. Разбира се, това е една болест, която зачастява в 21 век за сметка на язвената болест. Знаем тези разминавания. Връщането на стомашно съдържимо е гастроезофагиален рефлукс, който може да се раздели и на физиологичен, и на патологичен. Известно е, че постпрандиално налягането на долния езофагиален сфинктер спад. Така че тук можем да сметнем, че това е физиологичен. И спонтанни релаксации може да се наблюдават и при всеки здрав човек в определена бройка няколко десетки, 2-3. Но нормално клиранса на кръвопровода върши своята работа. Постпрандиално да, но някои храни допринасят за понижаването на налягането и ние обикновено съветваме пациентите да ги изключат от храната тогава, когато имат рефлуксна болест. Обратно, налягането от протеини пък се повишава в долния езофагиален сфинктер. Известно е, че и медикаментите също понижават налягането в долния езофагиален сфинктер и понякога ние трудно успяваме да лекуваме, докато не сменим медикамента, като М-холинолитик, антагокалциевен антагонисти, опиати, прогестерон, бензодиазепини, нофилин. Патологичният герб е прието да се смята, че е над 50 рефлуксни епизода в денонощието. Или пък pH под 4, което също смята за знак за рефлуксна болест, е повече от 1 час на 24 часа. Вторичен рефлукс има при много болести, когато се повишава налягането в стомаха, както и при тумори, асцит, обструкция на изхода, бременност и по линия на хиперпрогестеринемията, халазията в детската възраст, синдрома на Цьолингер, Елисън, гастринома, хиатална херния, крест, синдром при склеродермия. Всъщност първичният гастроезофагиален рефлукс можем да го отъждествим с рефлуксната, гастроезофагиалната рефлуксна болест. Има определение, което казва, че рефлуксната болест, това е патологичен герб, който дава оплаквания, има симптоматика или дава осложнения, било с или без езофагит. Като рефлукса може да бъде и стомашено съдържимо, чревно и жлъчно. Епидемиологията, това е най-честата диагноза в горния гастроинтестинален тракт. Засяга всички възрасти, поравно и двата пола.
смята се до 25% Галъп са правили интервюта по телефона, до 25% от възрастните. 10% имат ежедневни оплаквания, една четвърт само се консултират с лекар и бременните до 80% по време на бременността имат пирозис. Това са данни от Съединените щати, сравнително нови, които показват, че рефлуксната болест наистина в развитите страни е номер едно. 9 милиона с гастроентерална рефлуксна болест са оперирали гастроентерологите в Съединените щати. Всички други са доста по-малко. Дори обстипацията, херния, дивертикулит, диария, IBD, хематохезия, хепатит С, IBS, хемороиди, дисфагия, апендицит, цироза, виждаме дори под 1 милион. Холитиаза 300 хиляди. Патофизиологията има 7 основни механизма. Това са преходните релаксации на долния езофагиален сфинктер, които не са на място. Това е пониженото налягане в същия сфинктер. Това е анатомичното разкъстване на гастроезофагиалната връзка, често свързано с хиатална херния. И разбира се, ролята на рефлуктата, каустично действие на солната киселина при pH под 4. В някои случаи понижената резистентност на хранопроводната лигавица. Нормално тя има висока резистентност, този многослоен плосък епител, но в някои случаи то е понижение. С комбинацията от различните фактори при всеки един пациент ни дава възможност и да комбинираме и да насочваме лечението. Лошия хранопроводен клиранс, затова някои дъвчат дъвка. Забавеното стомашно изпразване също може да засилва. Рисковите фактори, които са установени, това е затластяването, хиаталната херния, обструктивната сънна апнея. А клиничният спектър включва неерозивна форма без езофагит и ерозивна с езофагит и всички осложнения, за които ще стане дума. Инхибиторите на протонната помпа са днес главното лечебно средство, основно, тъй като повлиява рефлуктата. При неерозивната рефлуксна болест също. Но трябва да кажем, че въпреки всичко има и група от ГЕРБ, които имат, са рефрактерни на лечение с инхибитори на протонната помпа. Има и случаи с екстраезофагиална симптоматика, вагусова реакция от ацидификацията. Роля има и така наречения киселинен джоб в проксималния стомах. Инхибиторите на протонната помпа, разбира се, са ефикасно лечение при голямата част от пациентите. Оздравяването на езофагита умерение до 95%, до тежки 3/4 от случаите. Пирози са 70% при ГЕРБ и при нееразивната форма 60%, понеже там има и други моменти психологически понякога. Повишената сензитивност. Гръдната болка. Киселинния герб 85% се повлияват благоприятно от инхибитори на протонната помпа. Некиселинния герб едва 30%, което е резонно. Това тук е показано, че средния брой регистрирани типични симптоми на рефлукс през часовете на деня при пациенти с пехаметрия 24 часа. Вижда се трите пика, които са общо взето свързани с закуската, обяда и вечерята. Тогава се засилва както киселинната продукция, така и рефлуксната симптоматика с отварянето на долния езофагиален сфинктер. Хипохлорхидрията, която настъпва при хроничния атрофичен гастрит, предизвикан от хеликобактер пилори, е известно, че предпазва от герб. От тази рефлуксна симптоматика. И понякога, пък, когато извършим ерадикация, болния след време получава рефлуксна симптоматика, което може да е и добър белег, че си възвръща нормалната солно-кисела секреция. Инхибиторите на протонната помпа по-бързо оздравяват рефлуксния езофагит при HP позитивни, отколкото при HP негативни. Това пак е свързано с този бактерий, който общо взето може да доведе до една хипо и дори ахлорхидрия след време.
Helicobacter pylori намалява по различни причини. Включително и нашите усилия се включват тук за ерадикация. Но прави впечатление на епидемиолозите и на нас гастроентерологите, че се увеличава проксималния стомашен карцином или карцинома на гастроесофагиалната връзка. Вероятно има връзка между тези неща. Тоест, флукса вероятно съдейства за това зачестяване. И така, съществува рефрактерна ГЕРБ, рефрактерно на лечение с инхибитори на протонната помпа. Лекуваме го пациента седмица, две, три, месец, два. Няма това подобрение, което сме свикнали да виждаме. Трябва да мислим първо за неадекватна доза инхибитори. Неадекватна. Знаем, че при рефлуксната болест тук са най-големите дози инхибитори, могат да се използват. Имаме основания, така да се каже. И на второ място грешна диагноза. Неадекватна инхибиторна доза на PPI. Първо, неадекватна по време, когато е давана, по количество милиграми, по кратност, 1-2. Има и бързи метаболизатори, които много бързо метаболизират и свеждат и концентрацията серумната много бързо спада. Разбира се, тя не е най-важната тук, но все пак има значение, естествено. Полиморфизма на цитохром P450 също има значение във връзка с тези метаболизъм. И понякога се налага и 4-кратна доза да се използва. Това са единични случаи. Грешна диагноза. Грешна диагноза, която лекуваме с PPI, може да бъде дисмотилитет, спазъм, ахалазия, синдром на лещникотрошачката, хромопровата лещникотрошачка в този вид. Тогава и да има някакво повлияване, то не е това, което желаем. Функционални болести, хиперсензитивен хранопровод, функционален пирозис. Винаги трябва да мислим за некооперативност на пациента по отношение на лекарствения прием. Това е известно на опитния лекар и той винаги пита кога взе, колко пъти взе, всеки ден ли взе и така нататък. Лекарствено повлияване от лечение на коморбидитет. Лекува се с калциеви антагонисти, разбира се, висока доза, тогава трудно можем да очакваме повлияване. От друга страна, лекарствено индуциран езофагит може да е на лице, например, с доксициклин, калий и така нататък. Генотипни различия у пациентите с различен лекарствен метаболизъм на инхибитори на протонната помпа, това отново го казваме, че това е възможно. Други грешни диагнози, които могат да поставят нашите пациенти в тази рефрактерна на PPI GERB група, това е когато има некиселинен гастроезофагиален рефлукс. Той би могъл да се установи, като направим PH-метрия и видим, че нямаме киселин, нямаме под PH под 4 и с един импеданс, който виждаме, че има обилен рефлукс. Т.е. тук рефлукса може да бъде билиарен, да бъде чревен и друг, алкален дори. Независимо от това, той има подобни оплаквания, но не се повлияват естествено, защото инхибиторите на протонната попа повлияват само киселия рефлуктат. Гастрином също може да бъде причина, така че изследването на гастрина, разбира се, може да се включи. Автоимунни кожни болести, еозинофилен езофагит. Едно състояние, което също зачестява и което трябва да имаме в съображение при пациенти, които не се повлияват инхибитори на протонната помпа. Разбира се, пептична язвена болест, диспепсия, гастрит, сърдечно-съдовата система, знаем, че хранопровода и сърцето се иннервират от една и съща нервна мрежа, само че провокацията е различна. Тук е храна, там е физическо натоварване. И разбира се, депресия. Всеки има болни с рефлуксна болест, при които както и да лекуват, те отново се връщат и отново сменят и минават на втори, трети, четвърти инхибитор и няма повлияване. Това е соматизация на депресивния синдром. Диагнозата, анамнезата е типична, затова Галъп може с въпросник да постави с голяма вероятност тази диагноза. Тя е типична симптоматиката, но има и случаи с атипична, затова има създадени въпросници и анкети. Терапевтичният опит има значение. Две седмици, една и до две седмици с инхибитор на протонната помпа, ако има повлияване, най-вероятно ако е млад човек, това е ГЕРБ. Ендоскопията установява рефлуксния езофагит. Хистологията може да ни покаже
не ерозивните форми, защото там има промени. Амбулаторната пехаметрия, разбира се, най-добре две денонощия, но може и едно денонощие, също е много показателна. Импедансаното изследване на хромопорода ни говори за некиселинни рефлукси или го доказва. Синтиграфията не се използва, освен за научни цели, рентгенофията с контраста само при стриктура и Бернщайн, провокацията с деци-нормална слънчина е изоставена. Пехаметрията е един съвременен метод, при атипична симптоматика е добре да се извърши при необяснима гръдна болка, при рефрактерна рефлуксна болест на лечение и предоперативно. Ето как изглежда една амбулаторна пехаметрия на наш болен. Това е 4 тази черта тук, PH4 и всичко под PH4, това са киселинни рефлукси. Виждаме, че през деня той има голяма бройка киселинни рефлукси. Синята линия, това е нощния сън тук. Тук са храненията, където са и така нататък. Така че амбулаторната пехаметрия ни дава много данни и можем да сравняваме. Да видим колко процента от времето е с PH под 4, колко процента е в изправено положение и има рефлукс, колко е в легнало положение с PH под 4, колко е рефлуксни епизода има, колко са от тях по-дълги над 5 минути, най-продължителни рефлуксен епизод в минути и така нататък. Езофагита го оценяваме, началото беше Савари Милер, след това Мюсес. Се използва се също, сега се използва лос-анджелиската А, Б, С и Д, като А е неконфлуиращите ерозии под 5 мм в една част на хромопровода, а когато са над 5 е Б. А С е конфлуиращи ерозии до 3 четвърти от обиколката, а над 3 четвърти това е Д, най-тежките форми. От месец юли клиниката по обща и клинична патология на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна разполага с нов флуоресцентен микроскоп за микроскопски препарати от биопсии на пациенти, които не могат да бъдат обработени по рутинния метод. Новият микроскоп улеснява наблюдението и документирането на факти, дава отлични възможности за сравняване и проследяването им. Клиниката по обща и клинична патология на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна е единственото извън столично звено, което обработва бъбречни биопсии. Основно приложение новият микроскоп намира именно при биопсии от бъбречни и кожни автоимунни заболявания. Нашата клиника се извършва по лапароскопски операции, като лапароскопска холецистектомия, лапароскопска пластика при ингвинална херния, лапароскопско лечение на хиатална херния, а също така и лапароскопски операции на тънко и на дебело черво. Лапароскопската система с 3D визуализация на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна дава възможност за прецизни, бързи и сигурни за пациента операции. Ползите за пациента са свързани с по-малката болка, по-бързото възстановяване, по-бързо раздвижване и връщане в домашни условия за пълно възстановяване. Професор доктор Методиев, ръководител на катедрата по предклинични и клинични науки към Медицински университет Варна, ще участва в 6-та Югоизточна европейска конференция по инфекции и рак, която ще се проведе от 12 до 15 ноември в Солун, Гърция. Професор Методиев е съпредседател на Организационния комитет. Също така ще участва с 2 лекции. Участие с доклади и постери ще вземат още 3 представители от катедрата по предклинични и клинични науки към Медицински университет Варна.
Световният ден за борба с диабета, 14 ноември, е повод за още една мащабна кампания, за която ще ви разкажем сега. Във Варна от днес до 13 ноември ще има скриник за диабетна ретинопатия, насочен към болни с захарен диабет, на които до момента не е била открита диабетна ретинопатия. Прегледите ще се извършват в очна болница Варна, след предварително записване на телефон 052 634 901. Диабетната ретинопатия е едно от най-често срещаните усложнения на захарния диабет с хронично прогресиращ ход. Тя засяга съдовете на ретината и ако не се лекува, води до намаление, а в някои случаи дори до загуба на зрението. Тя е и водеща причина за слепота сред работоспособното население на възраст между 20 и 65 години в икономически развитите страни. Средната и честота сред болните от диабет е 35%. В началните етапи от развитието й диабетната ретинопатия протича безсимптомно. Единствено, ранното откриване и навременно започнатото лечение могат да понижат риска от загуба на зрението и инвалидизация при засегнатите болни. Вижте повече в следващото видео. Диабетната ретинопатия е едно от най-често срещаните усложнения на захарния диабет с хронично прогресиращ ход. Тя засяга съдовете на зрението и ако не се лекува, води до намаляване, а в някои случаи и до загуба на зрението. Целта на профилактичните прегледи в очна болница е да се изследват пациенти, които до момента нямат открито подобно заболяване. Смисъла на тези прегледи е да бъдат открити нови пациенти, които страдат от това заболяване. Пълен ли е графика с желаящи за преглед? Да, вече мисля, че може би за петък има останали няколко свободни часа, но като цяло има активност и хората търсят тази възможност за преглед. Защо решихте да дойдете на профилактичен преглед? Защото съм диабетичка и прегледите са профилактични точно за диабетици. И за това. Да се установи дали имам диабетна ретинопатия. Какво показа изследване? Че нямам за момента, което е добра, да. А вие от колко години сте диабетик? От 2000-та, значи 15 вече. Кой тип? Втори. Кой тип не е разпространение? Да. От какво трябва да знаят хората? За по-внимателни към диабетици? Ами много неща трябва да се знае за диабета. Примерно режим на хранене, физически натоварвания и такива от този род. Вие спазвате ли? Старая се, доколкото мога. В този време на стрес може да се представите как може да се спазват. Диабетната ретинопатия е водеща причина за слепота сред работоспособното население на възраст между 20 и 65 години в икономически развитите страни. Средната и честота сред болните от диабет е 35%. Диабетната ретинопатия представлява едно от усложненията на захарния диабет, което всъщност засяга най-малките кръвоносни съдове, които се намират в ретината. От една страна се увреждат съдовите стени, повишава се пропускливостта и се появяват кръвоизливи и отток в ретината, а от друга страна е възможно да настъпи и оклузия на тези малки съдчета, запушване, което пък води до недостиг на кислород и развитие на исхемия в ретината, което е свързано с развитието на неосъдове, които са патологични по своя характер и отново водят до кръвоизливи. Най-общо казано, диабетната ретинопатия е усложнение, което ако не бъде диагностицирано и лекувано на време, може да доведе до загуба на зрението. Така че проблемът е много сериозен и затова хората трябва да бъдат информирани за опасността, която ги грози, така да кажем, и активно да посещават очен лекар, за да се знае какво е тяхното състояние. Колко често се проявява диабетната ретинопатия сред болните от захарен диабет? Така, диабетната ретинопатия по световни проучвания засяга някъде средно 35% от пациентите с захарен диабет,
като основният рисков фактор за появата и всъщност е продължителността на диабета. Ако един болен има 20 годишна давност на диабета и е с първи тип захарен диабет, в 90% от случаите той има в някаква степен развита диабетна ретинопатия. Ако е втори тип захарен диабет, в 60% от случаите има такава диабетна ретинопатия. И при тези пациенти, по-възрастните, които са с втори тип захарен диабет, е възможно диабетната ретинопатия или усещането при тях за понижено зрение да бъде причина за установяване на диабета. Какви мерки трябва да вземат? Как се лекува? Това, което трябва да знаят диабетиците, е, че задължително, докато нямат установена диабетна ретинопатия, веднъж годишно трябва да минават на такъв преглед, какъвто ние извършваме в момента, след разширяване на зениците, да бъдат огледани очните дъна и да се установи има или няма диабетна ретинопатия. Вече ако е установена такава, честотата на прегледите се определя от офталмолога, който ги проследява. Лечението на диабетна ретинопатия се осъществява в няколко посоки, в зависимост от фазата, в която се открие. Лечението в момента все още това, което най-масово се прилага у нас, е лазер терапията, тъй като тя може да се каже и е сравнително по-достъпна. Навлиза и новото лечение с приложение на медикаменти вътре в окото, така нареченото интравитреално приложение, които имат за цел да стимулират резорбцията на отока в ретината, да потиснат пролиферацията на тези неосъдове, за които говорих. Но нещата с тях са малко по-сложни, тъй като те не се реимбурсират от здравната каса и на практика не всеки пациент може да си ги позволи. Каква е цената с такива медикаменти? Различна е, варира в порядъка от 200 до 1900-2000 лева за една апликация, в зависимост от медикамента, който се използва. А колко апликации са необходими? Това е индивидуално, но обикновено са необходими повече от една апликация. Това говорим примерно в рамките на лечението. Диабетната ретинопатия веднъж установена, тя е проблем за цял живот. Няма излекуване. Тоест тези пациенти остават на проследяване. Нашата цел с лечението е да съхраним тяхното зрение, доколкото е възможно, такова каквото е било към момента на диагностицирането и започването на лечението. И оттам нататък вече, в зависимост, пак казвам, от състоянието и скоростта на прогресия на заболяването, се проследява на по-кратки или по-дълги интервали. Един пациент, който е обработен добре с лазер, който има добър контрол на диабета, защото изключително важно е за това как ще протече диабетната ретинопатия, да има и добър контрол на диабета, на хипертонията, на липидния статус на тези пациентите. Ако всичко това е добре контролирано, нещата могат да останат дълги години просто на проследяване, без да се налага вече някакво допълнително лечение. Имаме лазера, поема ли се от здравна каса? Да, когато пациентите имат направление за така наречената високоспециализирана дейност лазер терапия, това е всъщност се заплаща от здравната каса и е безплатно за пациентите. Когато вече няма такива направления, тъй като пък всички знаем, че има дефицит понякога на направленията, е възможно да се наложи една такава процедура да се заплати, но цената е много по-ниска в сравнение с тези медикаменти, за които говорихме. Но всъщност това искам да подчертая, че лечението на тези пациенти е интердисциплинарен проблем. В него участваме ние като офталмолози, ендокринолозите, семейните лекари, кардиолозите. Т.е. всички трябва да обединим усилията си, за да бъдат така добре обгрижени тези болни. Хранителният режим повлиява ли по някакъв начин?
Да, естествено има значение каква диета ще спазват тези пациенти и там нещата по-скоро са в сферата на така проследяване от семейните лекари и от ендокринолозите. В началните етапи от развитието ѝ диабетната ретинопатия протича безсимптомно. Поради тази причина има много случаи, когато пациентите откриват, че страдат от заболяването в твърде напреднала фаза. Статистиката сочи, че хората в по-големите градове са по-добре информирани и си обръщат по-голямо внимание в сравнение с хората от по-малките населени места. Което аз забелязвам в моята практика е, че пациентите от Варна като цяло са по-добре информирани, по-лесен е достъпът им до очен лекар, нали, самите те по-активно го търсят. Докато пациенти от по-малки населени места, като например Шуменският регион, тъй като ние също тук имаме много такива болни при нас, са много по-слабо информирани, много по-запуснати случаи идват при нас с тежка диабетна ретинопатия, когато вече зрението им е почти напълно загубено и на практика нашите възможности да помогнем са много ограничени. Така че има още какво да се работи в тази посока, болните да бъдат информирани за това какво ги очаква и за какво трябва да внимават. И това, което може би пропуснах да кажа, е изключително важно. Те не трябва да чакат да загубят зрение и тогава да отидат на очен преглед. Нали? Защото в много случаи казват, ма аз виждам, нямам никакъв проблем, защо да ходя на очен лекар. Именно смисъл е нещата да бъдат хванати рано, защото диабетната ретинопатия в началото започва без такива явни симптоми. Когато вече зрението е силно намаляло и те тръгнат да търсят помощ при нас, нещата са доста напреднали. Много пациенти обаче отлагат лечението си, защото се страхуват от манипулацията с лазер. Другия проблем, за който се сещам сега, всъщност страха от започването на лечение с лазер. Има го все още сред пациентите, но трябва да работим и в тази посока, той да бъде преодолян, защото наистина лазера помага да се съхрани зрението, а не вреди. Защото по някой път те просто от страх отлагат и се стига вече до необходимост от много по-тежки хирургични намеси. Всъщност крайният вариант за лечение, когато има кръвоизлив в окото, когато има прораснали такива неосъдове, е да се прави операция, така наречената витректомия, с която се отстранява кръвоизлива, нали, тези неосъдове. Но това е една така сложна, тежка операция и отново е свързана с повече финансови разходи. Просто целта ни трябва да бъде да не се стига до необходимост от тези операции. Единствено, ранното откриване и навременно започнато лечение може да понижи риска от загуба на зрението и инвалидизацията при засегнатите пациенти, напомнят лекарите. Времето ще се задържи по-топло от обичайното. Минималните температури сутринта ще са между 10 и 15 градуса. Ще остане ветровито, с умерен, на моменти и силен западен вятър, който ще отслабне едва при вечер. Времето през деня ще е предимно слънчево с увеличение на облачността. Максималните температури ще са между 20 и 25 градуса. Атмосферното налягане ще се задържи по-високо от средното. И над планините ще е предимно слънчево, с временни увеличения на облачността. Кобилата ще продължи да духа силен, на моменти и бурен, северо-западен вятър с тенденция на отслабване едва късно през деня. Ще се затопли с 3-4 градуса, като дневната температура на 1200 метра ще е около 15 градуса, на 2000 около 8. Почти през целия ден по Черноморието ще духа умерен и засилен западен вятър. Облачността ще е променлива с тенденция на намаляване. Температурите през деня ще достигнат 20-22 градуса. Температурата на морската вода е 12-14, вълнение на морето 1-2 бала. Четвъртък и петък времето ще бъде слънчево. Вятърът ще е слаб от северо-запад.
Температурите ще бъдат между 10 и 19 градуса, като през втория ден постепенно ще започнат да падат. В събота ще има променлива облачност, вятърът ще е слаб от югозапад. Температурите ще бъдат в интервала 9-17 градуса. Сега ще продължим с нещо интересно за бъдещи и настоящи родители. Масаж и гимнастика на новороденото. Това бе темата на лекцията на Даниела Колева, акушерка, магистър-психолог и един от най-известните лектори в училищата за бъдещи родители във Варна. Сигурно малко от вас подозират колко важно нещо за развитието на едно бебе е масажът. Вече ви показахме една част от това обучение, а сега вижте още малко. Гимнастиката пак е различана. Пасивна, активна. Пасивната гимнастика започва от самото раждане в началото до втория месец, нали? Това е вдигането на бебето. Активната гимнастика е след третия месец. Сега, това, което ние правим преди и обръщаме бебето, още веднага като се прибере в къщи, казваме, обръщай детенце на покоренче за една-две минути, ако му е комфортно. Ако не му е комфортно, си го върнете в позицията, коя е. Поставането на бебето по корем е вид гимнастика. Тя е пасивна, но е необходима. Това, че имаме едни стари разбирания, че бебе по корем не спи или не се държи, няма логично, нито медицинско, освен някакво такова архаично значение. В старите книги, да, пише, че не трябва, наистина. Но няма такава кинезиология, нали, която да обяснява защо да не се сложи детето по корем. Така че, колко време, в началото вие трябва да му помагате, вие трябва да позиционирате ръцете, вие трябва да позиционирате главата, вие трябва да подпирате крачетата, за да може да включим ползението след това по Бауър, т.е. имаме дразнене, чисто неврологично дразнене имаме. Това ще му помогне и след това ще има значение за обръщането. Така. Кога можем да започнем? По-едрите бебенца, които се раждат над 4 кг, могат да започнат още на 30-я ден с гимнастика. Но идеята е някъде около, трябва да имаме масаж, да е минал масажа, да е възприет масажа и тогава да започнем. Гимнастиката също се показва, защото едни деца не харесват определени упражнения. Въпросът е да се види не харесват, защото имат някакъв анатомичен дефицит или не харесват, защото това е характер на бебенце. Или защото майката не го изпълнява правилно. Защото има си една техника на разгъване, която майката трябва да е много търпелива да го направи. По-темпераментните майки нямат това търпение. Правилното на масажа и на гимнастиката изисква много търпение от ваша страна. Това, което трябва да знаете, температурата, значи стандарта е 21-23 градуса. Обаче, съобразете го с детето, може да е 23-24 градуса. Защото, но идеята е детето да е голо. Сега, едно дете няма как да ви участва в масаж, ако му треперят бърдичките, нали, устичките или ви му посинява. Няма как да му хареса и на вас няма да ви хареса, така че съобразете се с удоволствените преживявания на децата. Така, ето това разтягане трябва да става много бавно в началото, говорим за това разтягане. Трябва детето да се действа, да се разтегне. А детето в началото няма да ви се действа. И вие какво правите? Утре. Или го оставате. Значи, нито се дърпа, нито се остава. Значи, правят се опити. Връщаме в позиция, разтягаме. Връщаме в позиция, разтягаме. Връщаме. Един път да разтегнем, благодарим на детето и продължаваме нататък.
Идеята е да достигнете 10 пъти, нали? И то да ви съдейства. Това е идеята. Упражненията за краката, има една особеност на детския таз в опорно-двигателната система. Ябълката, така както я наричате вие, при децата не е добре оформена. Ако вие не правите достатъчно добра гимнастика, не раздвижвате достатъчно добре тазобедрените стави, много често у децата имат така родени с хипоплазията на тазобедрената става. В един момент тази става не се оформя, съответно децата, т.е. израствайки в своята си зрялост, се получават такива те наречените коксартрози и почват смяната на ставите още в млада възраст. Благодарение на това, че вие не сте направили опит да оформите тази става. Защото упражненията на тазобедрените стави е нещо, което не напразно се вкарва профилактиката и ехографията. Защото тези майки, които, примерно, отивайки при детските ортопеди, нали, сканирайки там, че има хипоплазия, но не е в смисъл, че някаква лекостепена няма нужда от разни допълнителни мероприятия, тези майки трябва много сериозно да се замислят как да подпомогнат и да възпрепятстват развитието на болестите по-нататък на тазобедрените стави. Другото, което е, много често децата, стоейки в интраутерино, глезените стави са в патологична позиция. Нали, така е ембрионалната поза, самите глезени стави са в патологична позиция. В този случай е необходима единствено и само редресираща гимнастика. Как се прави? Пак ще попитате педиатрите как се прави, но това, ако го правите, децата няма да имат тези проблеми. Съответно, упражнението тупаница е тази, тези две неща. Да, вас ви се виждат груби, садистични, не знам си какви, но абсолютно необходими, за да се разтегне, защото сухожилията на детския глезен са скъсени. Вие просто трябва да ги разтегнете. Така, пластиката за гръбнака. Гръбнака, знаете, че при новороденото е изправен. Идеята е, докато детето се изправи, да има две S-образни извивки. Това става отново чрез гимнастика. Това са упражненията, как се обръща. Няма как тук да ви покажа как да го завъртите, детето, и как трябва да се завърти. Има техника. Има техника, вие трябва да си ги изискате от специалистите. Това също, дали това спомага движенията. Първоначално, ето, това е. Тук подпираме детето, тук детето трябва да се държи. Значи, ако бебето на 5 месец правим, идвайки на консултация, аз проверявам, бебето стои ли, нали, на опора на ръце, с моя помощ. На 6 месец, ако детето стои самостоятелно, значи майката е работила. Ако майката не е работила, бебето на 6 месец стои така. Общо взето, лечи си, кой работи, кой не, да не си мислите, нали, че и се лечи. Друг е въпросът, дали ви се казва, нали. Така, не може масаж и гимнастика без закаляване. Значи, едно дете, естествено кърмено, работено, масаж и гимнастика направена, изпълнява се всички алгоритми, то де-факто шансовете да се разболее са много по-малко и болестите, които те наречените банални вирусни инфекции, са много малко. Закаляването е абсолютно задължителна процедура и моля ви, извеждайте децата си от 10-я ден, от 15-я ден навънка. Не слушайте тези остарели разбирания, че децата зимата не се извеждат. Нали? И някакви такива, не знам, се носят някакви такива постулати. Третият елемент на закаляване, това са слънце, въздух и вода. Слънцето е най-достъпен. Въздухът е това да играете с температурата в началото на стаята, след което с температурата на въздуха. И водата е най-силният закалителен елемент. Нали? Водата е най-силният закалителен. Значи, не можете да започнете за закаляване във вода. Примерно, цяла Варна нямаме
закаляване, т.е. басейни за бебета. Това, което обаче от една страна е хубаво, че нямаме, защото нашите деца не са закалени, не са готови да влязат във вода за закаляване. Първо трябва да освоите слънцето, масажа, гимнастиката, въздуха и тогава да потопим детето. Има ред. Нали, ние в България не обичаме да спазваме реда. Нали, ние сме си такива анархични по принцип. Но има ред. Разместването на нещата по своя воля не е вид креативност, а е пречка и стоп в развитието на бебето. Така, модата на етеричните масла. Няма лошо, ползвайте ги. Има си дозировки обаче. Ароматните лампи също може да си ги ползвате, също внимавайте с дозите. Това, което трябва да знаете е, че до 2 месеца една капка е дозата, една капка етерично масло на 30 мл базово масло. Сега, дали детето, ако детето реагира остро, значи не е неговото масло, може на вас много да ви харесва, но не е на бебето. От 2 до 6 са 2-3 капки, до 1 година са 3 капки, след това са до 5. Така че съобразявайте се с това. Друго, кои деца са често боледуващи? Значи, казвам ви го като класификация. Често боледуващи са децата с остри респираторни заболявания, които имат в рамките на една година 4 заболявания. 4 сериозни заболявания. Това вече е често боледуващо дете. Има ли това нещо? Това означава, че вие просто трябва наистина да си помислите дали няма лошо това да започне масажа, гимнастиката и на една година. Но въпросът е да го започнете. До 3 годишните са 6 пъти годишно, до 5 годишните са 5 годишно. Нали, има си норми и е хубаво да ги знаете, да знаете как да ги предпазвате естествено. Кога детето е закалено? Когато не му понася, нищо не му се случва при смяната на сезоните, например. Когато изкарва зъбите без особена драматизъм, температура, обриви, разболяване и задължително завършваме с антибиотик. Когато детето го вкараме в капел плей и на другия ден няма температура. Още заето това означава детето ви да е, въпреки провокацията, да се постараем, нали, да се здрави. Благодаря ви за вниманието. Задължителни имунизации и реимунизации. Съгласно актуалния имунизационен календар на Република България се провеждат задължителни профилактични имунизации и реимунизации на определена навършена възраст. Всички новородени се имунизират с ваксина срещу туберкулоза, БЦЖ и срещу хепатит Б до изписването им от родилния дом. От 2, 3 и 4 месец децата се ваксинират срещу дифтерит, тетанус, коклюш, полиомиелит, хемофилиус инфлуенце тип Б инфекции и пневмококови инфекции. Ако хепатит Б ваксината не е в състава на многокомпонентната ваксина, втора доза се прилага от първия месец и трета доза от шестия месец. Между 7 и 10 месечна възраст на децата без белег от БЦЖ имунизацията в родилния дом се поставя БЦЖ ваксина след отрицателна туберкулинова проба. От 12-я месец децата се ваксинират срещу пневмококови инфекции, но не по-рано от 6 месеца след прилагане на третия прием. От 13-ят месец децата се имунизират с комбинирана ваксина срещу морбили, рубеола и паротит. От 16-ят месец децата се ваксинират срещу дифтерит, тетанус, коклюш, полиомиелит и хемофилиус инфлуенце тип Б инфекции, но не по-рано от 12 месеца след прилагане на третия прием.
При всички здравно осигурени лица, задължителните профилактични имунизации се извършват от личния лекар след преглед в деня на вакцинирането и са безплатни за пациента. За здравно осигурени лица, които не са упражнили правото си на избор на личен лекар, задължителните имунизации могат да бъдат извършени безплатно в имунизационния кабинет на всяка регионална здравна инспекция на територията на областните градове. Освен задължителните, съществуват и така наречените препоръчителни имунизации. Те се извършват по желание на пациента с ваксина и срещу заплащане. Сега още малко полезна информация за студентите. Продължава кампанията за кандидатстване за студентски стипендии за успех и специални стипендии за зимния семестър на учебната 2015-2016 година по проект «Студентски стипендии», съфинансиран от Европейския социален фонд по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». За евростипендии за успех могат да кандидатстват всички студенти, които се обучават в редовна форма през зимния семестър и имат успех над 4.00 от предходните два семестъра, както и са положили всички изпити до момента на подаване на документите. Студентите от първи курс нямат право да кандидатстват за евростипендии през този семестър. Крайната дата за подаване на формулярите в сайта на МОН е 12 ноември. Размерът на стипендията по успех е 120 лева месечно, а на специалната – 200 лева еднократно. Това беше всичко за днес от информационния блок «Бъдете здрави» по Муви ТВ. Аз съм Виктория Живкова и се надявам, че тези лесни стъпки към промяната, на които днес се спряхме в нашето предаване, ще останат във вашето съзнание и поне няколко от тях всъщност ще влязат в употреба. Не забравяйте, че дори една малка крачка към промяната може да бъде нещо много голямо за вас по пътя към вашия успех и към вашето по-добро ежедневно настроение. Не забравяйте това и бъдете здрави!